През деня той е успешен телевизионен продуцент с милиони долари, красива съпруга и 2 деца. Само дни по-късно е обвинен, че е убил жената, с която е прекарал повече от десетилетие. Брус Редмънд твърди, че е невинен. Семейството на Моника е убедено, че той е убиецът. След години съдебни битки, мексикански съд произнася присъда, която разделя общественото мнение и до днес. Но какво всъщност се случва в хотелската стая в Канкун? И дали това е хладнокръвно планирано убийство или трагедия, която не е трябвало да се превърне в обвинение? През 2010 година семейната почивка на Брус и Моника Редмънд в Канкун завършва с трагедия. Моника е открита мъртва в хотелската им стая. След смъртта й Брус се връща в Съединените щати, за да се грижи за 2 им деца. Малко по-късно, мексиканските власти го обвиняват в убийството на съпругата му и той е екстрадиран обратно в Мексико, където започва продължителен съдебен процес. Брус категорично отрича да е извършил престъплението. От затвора многократно заявява, че всеки ден мисли за Моника и че единственото, което иска, е истинският виновник да бъде разкрит. Докато той чака процеса си в мексикански затвор, семейството на Моника настоява само за едно – справедливост за сестра им. До ареста си Брус изглежда като човек, който има всичко. Запознава се с Моника в ресторанта, който тя управлява в Лос-Анджелис. Любовта между тях бързо прераства в брак, а скоро се раждат и 2 им деца. Докато Моника развива успешен ресторантьорски бизнес, Брус изгражда впечатляваща кариера като телевизионен продуцент и работи по едни от най-популярните реалити предавания в Съединените щати. Отстрани животът им изглежда почти идеален, но зад затворените врати отношенията постепенно започват да се променят. Работата ги държи разделени през по-голямата част от денонощието. Моника работи нощем, а Брус прекарва дните си на снимачни площадки. С времето дистанцията между тях се увеличава. И тогава Брус започва извънбрачна връзка с жена, с която работи от години. Тази афера постепенно се превръща в една от най-важните части от бъдещото разследване, защото именно тя поставя въпроса дали зад убийството на Моника не стои мотив, който дълго време е бил скрит. Само месец преди пътуването до Мексико, Моника открива истината за извънбрачната връзка на Брус с неговата колежка Джой Пиърс. В имейл до любовницата си той признава, че Моника е разбрала за аферата и е била съкрушена. Тя го изгонила от дома, ограничила достъпа му до децата и заявила, че иска развод. Изправен пред опасността да загуби семейството и начина си на живот, Брус обещал да прекрати връзката и да промени поведението си. Моника се съгласила да му даде още един шанс и двамата заминали с децата си на традиционната семейна ваканция по случай рождения й ден. Дестинацията била луксозен курорт в Канкун. Според Брус, пътуването започнало спокойно и двамата се разбирали добре. Но сестрата на Моника разказала съвсем различна версия. Само ден преди изчезването си, Моника й признала, че все още е разстроена от предателството и обмисля как да продължи живота си без Брус. На 5 април 2010 година Моника трябвало да прекара деня в пазаруване и посещение на спа-център. Тя излязла от хотелската стая и повече не се върнала. Брус твърди, че започнал да се тревожи късно вечерта. Според него, Моника била оставила мобилния си телефон в стаята и затова не можел да се свърже с нея. По-късно полицията установила, че тя не е взела и паспорта си, нито ключа от хотелската стая. Това изглеждало необичайно. Моника била оставила 2 си деца с Брус за целия ден, но не носела нищо, което би й позволило да се свърже с тях или да се върне сама в стаята. На следващата сутрин Брус съобщил на персонала, че съпругата му е изчезнала. След това се обадил и на сестра й. Но още преди полицията да открие Моника, в хотела вече имало свидетели, които твърдели, че през нощта са чули нещо тревожно от стаята на семейство Редмънд. Именно тези звуци щели да превърнат изчезването на Моника в разследване за убийство. Когато Брус съобщил на сестрата на Моника, че тя е изчезнала, тя веднага усетила, че се е случило нещо страшно. Моника не била човек, който просто изчезва без следа. Още на следващия ден хотелски служители открили тялото й в канализационна шахта, недалеч от хотелската стая на семейството.
За разследващите, основният заподозрян бил Брус. Според тях, разказът му не съвпадал с фактите. Моника била напуснала стаята без телефон, паспорт и ключ. Нещо, което близките й определяли като напълно нетипично. Освен това, по тялото на Брус имало дръскотини. Той обяснил, че ги получил при разходка с лодка и по време на гмуркане, но следователите не приели тези обяснения без съмнение. Разследването разкрило и още една важна подробност. Двама британски туристи заявили, че през нощта чули женски писъци за помощ, идващи именно от хотелската стая на семейство Редмънд. Когато хотелски служител позванил в стаята, Брус обяснил, че със съпругата му просто са се скарали за децата и че всичко е наред. Имало и друга необичайна подробност. На вратата на стаята през целия ден висяла табела «Не ме безпокойте». Брус твърдял, че просто не искал никой да ги безпокои, докато са с децата. Следователите обаче смятали, че причината е съвсем различна. Според тях, тялото на Моника все още се намирало вътре в стаята. Хотелските електронни записи показвали още, че през нощта някой е излизал и се е връщал в стаята многократно. Брус обяснил, че непрекъснато проверявал дали съпругата му няма да се върне. Сестрите на Моника обаче били убедени, че той крие истината. Те разказали, че само дни преди пътуването Брус изглеждал необичайно ядосан и напрегнат. Следователите открили и допълнителен възможен мотив. След смъртта на Моника, децата можели да наследят значителна сума по живото за застраховката й. Въпреки това, физическите доказателства оставали ограничени. В хотелската стая били открити само малки следи от кръв, а Брус категорично отричал да е убил съпругата си. Мексиканските власти обаче не се отказали. Те твърдели, че Моника не е напускала хотела жива и че нямат друг реален заподозрян. След няколко дни Брус се прибрал в Съединените щати, убеден, че е съдействал напълно на разследването и трябва да бъде при децата си. Месеци по-късно Мексико издало международна заповед за ареста му. След продължителна съдебна процедура, той бил екстрадиран обратно в Канкун, където започнал процесът за убийството на собствената му съпруга. Но с напредването на делото, прокуратурата започнала да среща сериозни проблеми. Кръвта, открита в хотелската стая, не принадлежала на Моника. Част от веществените доказателства били компрометирани при съхранението им, а други така и не били представени пред съда. Колкото повече напредвал процесът, толкова повече въпроси възниквали дали събраните доказателства наистина са достатъчни, за да докажат вината на Брус Редмънд, извън разумно съмнение. С напредването на процеса, обвинението започва да губи част от първоначалната си сила. Двамата британски тинейджъри, които твърдели, че са чули женски писъци от хотелската стая, не се явили пред съда. Други свидетели също не потвърдили първоначалните си показания, а някои заявили, че не са видели или чули нищо. Появила се и друга възможна следа. Жена разказала, че само месец след смъртта на Моника била нападната в същия хотел от служител, който доставял храна по стаите. Той бил уволнен, но не е бил разглеждан никога като заподозрян по делото на Моника. През 2013 година съдът назначил независим криминолог, който да прегледа всички доказателства. След 6-месечен анализ, той стигнал до категорично заключение. Моника не е била убита в хотелската стая и няма физически доказателства, които директно да свързват Брус с престъплението. Въпреки това, обвиненията не били свалени. Процесът продължил с изгубени и замърсени доказателства, отсъстващи свидетели и десетки отлагания. Последните двама свидетели на прокуратурата дори заявили, че никога не са виждали Брус и Моника и не са чували спор между тях. След близо 3 години съдебни заседания, делото най-накрая стигнало до решение. Малко след 6 часа вечерта, съдебен служител посетил Брус в затвора и му съобщил присъдата. Той бил признат за виновен в убийството на съпругата си Моника. Съдът му наложил 12 години лишаване от свобода. Това било значително по-малко от максималните 50 години, които можел да получи. Заради времето, което вече бил прекарал зад решетките, му оставали приблизително 8 години, а при добро поведение можел да бъде освободен и по-рано. Защитата обявила, че ще обжалва присъдата,
твърдейки, че тя не се основава на надежни физически доказателства. Прокуратурата също подала жалба, но по напълно противоположна причина. Според нея наказанието било прекалено леко. Сестрите на Моника приели решението със смесени чувства. За тях най-важното било, че съдът официално е признал Брус за виновен. Но 12-годишната присъда им се струвала несъизмерима с загубата на сестра им. Брус продължил да настоява, че е невинен и че истинският убиец не е бил открит. Така случаят приключил не с категоричен отговор, а с две напълно противоположни истини. За семейството на Моника, Брус бил човекът, който я е убил. За неговите близки, той бил осъден, без достатъчно доказателства. А между тези две версии останали слабите физически улики, противоречивите свидетелски показания и една присъда, която и до днес поражда въпроса дали справедливостта наистина е възтържествувала. Така приключва историята на Моника Баргос и Брус Бересфорд Редмонд, случай, в който една семейна почивка се превръща в убийство, международно разследване и съдебен процес, продължил години. Брус беше признат за виновен, но присъдата не сложи край на съмненията. Срещу него имаше мотив, противоречиво поведение и свидетелства за конфликт. В същото време, част от доказателствата бяха изгубени, замърсени или оспорени, а някои от ключовите свидетели така и не потвърдиха първоначалните си разкази пред съда. За семейството на Моника присъдата беше закъсняла справедливост. За близките на Брус тя беше осъждане без достатъчно преки доказателства. И точно това прави случая толкова противоречив. Бил ли е Брус човекът, който е отнел живота на съпругата си? Или мексиканският съд е произнесъл присъда върху картина, изградена предимно от подозрения и косвени улики? Напишете мнението си в коментарите. Благодаря ви, че останахте с мен до самия край. Ако тази история ви е била интересна, подкрепете канала с един лайк, споделете видеото и се абонирайте. Натиснете и камбанката, за да не пропускате следващите реални криминални случаи. Благодаря ви за доверието и отделеното време. До следващата история!